Александър Великов на телефона. Ало! Варна, Номеле, какво е то център? Да, Варна Хоум Център, точно така. То. Искам да си купя имот. Какъв имот искате да си купите? Имот, да. Пари имам, спокойно. Имаме страхотни предложения в сайта. Двустаен апартамент мога да ви предложа в курортен комплекс Чайка с панорамна гледка в сградата на Skyline. 155 000 евро с парко място. Кога мога да го видя? Аз мога и днеска. Днеска няма да успеем. Утре в 9 часа удобно ли е? Утре 9 часа ли? То 9 часа вече ракетно време, бе. Аз като ставам 5 часа да нахраня кокошките, 6 часа да се завъртя мазата, 7 часа сядам да пием ракия вече. Добре, се съобразя с вас. Добре, значи мястото е курортен комплекс Чайка, сградата на Skyline, блок 3, етаж 4. Ще ви очаквам там в 9 часа. Да. Ще отидем, добре. Утре 9 часа ще съм там. До чуване. Какъв човек ми се обади? Здрасти! Здравейте, предполагам с вас говорихме по телефона. Да, с мен. Заповядайте с асансьора към 3-я етаж сме. Аз на такова нещо не се качвам. Пиша. Добре. Заповядайте насам. Излязаха ми цигарите. Така е. То много еко има, бе. Да. Точно следващия апартамент е този, който трябва да видите. Заповядайте. О! Приморили? Да, както видяхте, тази панорамна гледка сочи точно към плажовете на Кабакум. Каква строба, бе. Аз тук имам един въпрос. Искам да донеса една печка, така тук да е слоя на дърва. Ма каква печка, господин? 2 кубика дърва имам, трябва да се изгорят тези дърва, бе. Тук, как са стопни тук?
господине, имате прекрасна електрическа фурна с електрически керамични котлони, както и климатик за отопление в цялото жилище. Сплит система, два климатика в двете стаи. За какво е тази печка с дърва? За което ти климатик? Климата ли ще оправяме? Ами аз тук тези маси и дивана, аз ли трябва да ги изваждам? Да мога да си донеса моите работи. Не, както виждате, апартаментът е напълно оборудван до най-малкия детайл. Той се продава така, както го виждате. Заповядайте сега да ви покажа изпалнята на апартамента. Стаята разполага с голяма спалня, гардероб, климатик имаме също, две нощни шкафчета и телевизор, както и директен достъп до общата тераса на имота. От тази стая също може да се наслаждавате на прекрасната гледка към морето. А тук е банята с тоалетната, може да заповядате да я видите. То пък то се е разванял. Много вода в той море, бе. Както видяхте този прекрасен апартамент, цената му е 155 000 евро, което включва и парко място пред жилището. Ами аз такова имам животни, имам едно магаре, там дето слуга, нали, дълре, имам папки, зайци имам. Къде ще ги сложат тези животни? Аз ще дойда с цялото си. Това има море, ама аз май пак в село си остава. Байстрахил не хареса моя стил, но ако вие имате интерес към този прекрасен апартамент, може да се обадите на посочения телефон. Леле, с какви клиенти бях на оглед, чакай сега ще разправям. Просто бях потресен от ситуацията.